И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Димитър Лилков, изследовател в Мартенс, център за изследване на Център за европейски изследвания в Брюксел. Прощавайте, е на пряката ни линия. Здравейте, господин Лилков, радвам се да ви видя отново. Здравейте, добро утро. Поканихме ви отново, защото излизат различни информации тук в различни сайтове в България, в медийното пространство. Фон дер Лайен решава Гърция, Румъния или България ще управлява една трета от бюджета на Европейския съюз в новата комисия. Дайте да наредим спекулациите и фактите, т.е. по-скоро да ги разграничим и да видим докъде я докарахме в Европа с новата Европейска комисия, с нашите две кандидатури на Екатерина Захариева и Юлиан Попов. Така че кажете ни, наистина ли има такава сюжетна линия в момента за такъв бюджет? Една трета от бюджета на Европейския съюз в новата комисия е под въпрос и има възможност България всъщност да го управлява, да я управлява. Да, това още от няколко седмици се говори като евентуално портфолио, което може да бъде дадено на България. Може би да уточним с две думи за самото портфолио за регионална политика и кохезия. Наистина става въпрос за доста пари. Ако годишният бюджет на Европейския съюз е 200 милиарда евро, около една трета отиват за регионално сближаване. Това са парите за инфраструктура, за проекти за околна среда, дори за образование и тренинг на хора. Това са наистина много пари. Може би един добър бърз пример да напомни на вашите зрители точно този фонд за регионална политика, когато стана кризата с COVID-20 година, така. И преди да се приеме големия фонд за план за възстановяване и устойчивост, тези пари дори бяха взети и използвани, тези милиарди евро, които бяха останали, бяха дори разпределени в много държави. Дори ако се разходите в български градове, ще видите още табелките. И с тези пари буквално бяха платени наймите, бяха осигурени техническа помощ по време на пандемията. Много важно портфолио. Сега, дали ще го вземем ние, още е неясно. И веднага ви казвам моето притеснение, дали няма да го изпуснем. Защо? Защото сме първо по тежка конкуренция. Вие споменахте, има също други... Гърция и Румъния. Само това ли са обаче нашите конкуренти? Така, има един друг скрит конкурент, Италия. Ще ви кажа защо. Госпожа Мелони, която след изборите беше в много силна електорална позиция, Италия не получи голям пост в Европейската комисия в момента. Фон дер Лайен ще търси начин да компенсира Италия и нейния премиер Мелони. И в момента се очаква Италия да получи супер портфолио в Европейската комисия. И има шанс нейното портфолио да включва също или пост-ковид фонда, план за възстановяване на устойчивост и свързаните пари, или кохезия също. Така че не само Гърция и Румъния, може би и Италия са ни конкуренции. Ако на България се размина с тази комисия и този бюджет от една трета, какво? Какво ще остане за нас? Варианти. Така, само да уточним, още говорим за спекулации, ще има яснота в края на тази седмица. Говореше също и за портфолиото за транспорт, което също е интересно и влиятелно. И възможност е да получим, може би, ако не вземе някой от големите, отново да бъде да получим възможността да се... От предишния мандат. Не, за кризи и хуманитарна помощ. Това също е в зара, както се казва. Да. Така че, да, да ви кажа още нещо също и за Гърция, може би. Отново за въпроса за конкуренцията. Кириакос Мицотакис има много силна връзка с госпожа фон дер Лайен и самата Гърция е в много, много добро лоби има в Брюксел. Да го кажа в прав текст. И затова съм притеснен, че това го обсъждахме в миналото ми участие. България в момента изпраща добри кандидати, предполагам и така виждам, но ние като правителство сме в ситуация на служебно правителство, нашето лоби е малко по-слабо, Министерския съвет занимава с други въпроси, в момента организират се избори, докато гърците, както винаги, имат много, много ясна стратегия и не знам дали това няма да изиграе по-добра роля и за тях. Как се лобира за ресори в Европейската комисия, господин Лилков? Отново ще сме в сферата на спекулациите, но са процеси, за които се чува със сигурност. Как се лобира? Много ми е любопитно. Първо, разбира се, започва с самия кандидат. Какъв профил има и какви компетентности има. Ето отново, за да не съм голословен, конкретния пример с гръцкия кандидат. Не искам да му правя реклама, но просто за да сме конкретни. Господин Цицикостас, той е областен управител в един регион в Северна Гърция, регион около Солун.
ето това е човек, който 10 години занимава с областна политика, с регионални фондове. Това веднага може би ще даде някаква тежест за самото портфолио. А тежест, например, извинявайте само секунда, тежест, например, за Екатерина Захариева, че е била заместник министър на регионалното развитие в кабинета на Борисов преди няколко години, доста отдавна беше, да, заместник министър, но вземала е такава. Разбира се. Затова се слагат тези неща на масата. Половата карта също ще играе по някакъв начин, защото в момента повечето кандидати, които са изпратени от държавите, около 20, мисля, че за сега са мъже. И се очаква, че държави, които кандидатират и евентуално постове за жени, ще получат евентуално достъп до по-добро портфолио. И нека си го кажем честно, има много странични сделки, договарят се позиции в други свързани. Как някой се обажда, някой се обажда от нашата страна, например, и започва да води разговор на дипломатическо ниво, представяйки нашите кандидати, като ние много добри професионалисти, например, и така нататък, и така нататък. Това ли имате предвид като добро лоби? Защото казвате, Гърция има добро лоби. България в тази ситуация няма. Тоест, трябва някой от тук да говори с фон дер Лайен, например. И не само с фон дер Лайен, ами и с... Това са много хора, които са свързани в този процес. Какъв ще бъде екипа, който ще бъде представен? Колко оперативен ще бъде този екип? Колко надежен ще бъде този екип? Говорим за абсолютно практически дори въпроси тук. Колко лесно се комуникира с тези хора? И отново, да, ние сме служебно правителство. В момента договорките, нали, говоря много прямо, договорките, които се правят с едно служебно правителство в момента, ще бъдат ли спазани с едно редовно правителство? Кой ще управлява страната? Затова съм просто притеснен, че нашата изходна позиция е малко по-деликатна заради тази ситуация на служебно правителство. Не, че нашите кандидати са по-лоши и не, че нали, изпращаме хора, които няма да свършат работа. Не, просто това е в момента политическата обстановка. Хубавото е, че все пак по линия на център дясно, по линия на ЕНП, в момента тези кандидати може би ще имат някакъв вид преференция, така че се надявам да изигра роля и това, че България все пак има силни връзки с кабинета на госпожа фон дер Лайен. Ако трябва да влезем в сферата на прогнозите, каква е вашата прогноза? Какъв ресор би могла да получи България с най-голям процент шанс? Наистина не мога да ви кажа. Отново да повторя трите, може би, най-вероятни портфолия. Регионална политика, може би транспорт, може би хуманитарна помощ, нали, 30% към 30%. Може би, разбира се, настоящо портфолио, но настоящо портфолио свързва, нали, иновации, растеж, дигитални политики. Тези портфолия понякога се преразпределят, така че може да видим и изненади, може да видим един нов вид портфолио, което просто е съобразено с профила нашия кандидат. Така че все пак да видим. Благодаря ви много, господин Лилков, за този разговор. Тепърва ще видим какво ще се случи и как ще преминат изслушванията. Между другото, преди да приключи връзката ни, кажете ми да припомним всъщност на нашите зрители какво се очаква да се случи като времеви интервал, като тайминг, щях да кажа, но не обичам чужиците в българския ефир. Какво предстои? Кога е изслушването? Имам доста сериозно изслушване, през което ще минат кандидатите. Да, тази седмица се очаква да бъдат разпределени конкретните портфолия, кой кандидат какво ще получи, и в Европейския парламент най-вероятно през месец октомври има един дълъг процес на писмени и устни изслушвания на самите кандидати и съответните ресорни комисии в Европейския парламент, да кажем комисията по регионална политика, например, или транспорт, когато получи името на кандидата за комисар, изготвя един конспект с въпроси и го изпраща на самия кандидат и неговия екип. И първо се получават писмените отговори, след това се прави официалното изслушване през октомври месец в Европейския парламент, след което съответната комисия казва този кандидат да, готов е или не, имаме съображения за него и той може да бъде отзован. И такива случаи има. Но тази седмица очакваме да научим голямата новина, кой ресор, така ли? Датата, която беше индикирана, беше 11 септември, така че очаквам до края на тази седмица, защото технически времето изтича. Трябва да се обявят тези имена, за да може да се организира работа в парламента. Наистина няма време. Ще бъде интересна седмица, значи не само във вътрешно-политически плани, но и във външно-политически, така че ще има какво да коментираме с вас и през следващата ни среща. Надявам се преди месец октомври, по-към края на септември, защото, както казахте, октомври пък ще бъдат изслушванията писмено и устно, със задаване на въпроси от членове на Европейската комисия. Изобщо ще бъде доста интересно. Ще се постараем да излучваме на живо цялата тази процедура, за да видим и как ще се представят самите наши кандидати
А пак казвам, това са Екатерина Захариева и Юлиян Попов, и двамата излъчени от служебния кабинет. Благодарим на Димитър Лилков, изследовател в Мартенс, Център за европейски изследвания в Брюксел. Той беше наживо на пряката ни линия от Брюксел. След малко, уважаеми зрители, вече стъпваме на партийния, политическия, вътрешно-политическия терен тук у нас, заедно с професор Милена Стефанова и